Уникалната природа на Западните Родопи изпълва сърцата с радост и вълнение. Красиви гледки, топли срещи, вкусна храна. Дойдете ли веднъж, ще се върнете отново. В къща за гости или луксозен хотел. Регионът предлага настаняване за всеки вкус. Богатствата на Западните Родопи дават рядката възможност за уникални комбинации между различни видове туризъм – селски, културен, балнеоложки и спа, лов и риболов, приключенски и екотуризъм. Обучен водач ви води по пътеките на дивите животни и в тези турове можете напълно да се слеете с природата. Да видите скални орли, глухари, скалолазки, диви кози, мечки, сърни и елени. Ако пък обичате динамиката, тук ще почувствате вълността на планината. Катерене, проникване в пещери, конна езда, планинско колоездене, трекинг, офроуд. Предложенията на местните предприемачи са най-разнообразни. Западните Родопи са мечта за всеки риболовец, с отлични условия за риболов на местните язовири и реки. Ловните дружини и стопанства в региона предлагат участие в групови ловни излети за дива свиня, а ловното стопанство в град Девин предлага индивидуален лов, както и настаняване в собствена леглова база. В прегръдката на Западни Родопи с целебна вода за пиене и външно балнеолечение, под опитните ръце на квалифицирани масажисти и рехабилитатори, ще се почувствате освежени, силни и здрави, изпълнени с енергия и желание за живот. Вървейки по старите римски пътища, можете да доловите грохота на отминали битки и сражения. Тук можете да чуете и ехото от черешовите топчета на априлското въстание. Родопските кръстопътища са вашият мост на времето. Разходете се по него. Вижте майсторството на бърциговските строители. Отдъхнете край прочутите доспатски чешми. И все пак, най-голямото богатство на Западните Родопи са хората, оттрудени, с блага усмивка и уморени ръце. Срещите с гостоприемните домакини даряват усещане за дом и уют, които затрогват и се помнят дълго. Територията на туристически регион Западни Родопи обхваща 4 общини – Борино, Брацигово, Девин и Доспат. Община Борино е най-малката, но нейните 5 села развиват успешно селски, приключенски и екотуризъм.
Тук можете да практикувате пешеходен туризъм, конна езда, планинско колоездене, преходи с бъги, АТВ, както и разходки с моторни шини през зимата. Изградени са ски влек и писта за ски и сноуборд за начинаещи, както и трасе за офроуд. Общината разполага с една туристическа хижа, множество къщи за гости и малки хотели. На територията на община Борино се намират няколко интересни обекта, любими на туристите. Ягодинската пещера, най-дългата пещера в Родопите. Богата на различни пещерни образования, осветена и благоустроена за посещения. Най-дългото ждрело в България – Буйновското ждрело. Уникалната рампа Орлово око, чрез която надвисвате на 600 метра над Буйновското ждрело и при ясно време можете да видите съседните планини. Биосферният резерват Кастракли, природната забележителност Дяволски мост и прочутият мост Кемера, останал от римско време. Община Брацигово е закътана в пазвите на Родопа планина и е великолепно място както за живеене, така и за посещение през всички сезони на годината. Община Брацигово е прочута с маслодайните си рози. С лечебната си минерална вода, с майсторите си строители, оставили цяла архитектурна школа след себе си, с уникалното тракийско съкровище, открито в землището на село Равногор и с будното си и гордо население, което по време на априлското въстание, водено от Васил Петлешков, успява, макар и само за 16 дни, да превърне Брацигово в единствената непревземаема крепост на четвърти революционен окръг. Богатото и бурно историческо минало на региона, добре запазените исторически паметници и старини къщи с автентична възрожденска архитектура и атмосфера са отлична предпоставка за развитието на културен туризъм. С уникална архитектура се отличава църквата Свети Йоан Предтече в град Брацигово, построена през 1834 година. Нейната отделна камбанария, най-високата на Балканите,
Вдигната от майстор Иван Драгов през 1886 година, архитектурния резерват Жребичко. Интересни за туристите са мемориалният парк Априлци, паметник на културата с национално значение, и градският исторически музей, в който се съхранява информация за възникването и бита на селището, като централно място в него е отделено на подготовката и избухването на Априлското въстание. Съхранени са пушки, пищови, единственото оригинално черешево топче и знамето на въстаниците. Любими на туристите са и гледките от местностите Бекове скали и Червената скала край село Равногор. А на любителите орнитолози – преходите край бесапарските ридове, над които кръжат скални орли, ловни соколи и други редки птици. Община Девин е най-голямата община в региона. Истинска съкровищница на водни ресурси. Пълна е с карстови извори, реки и язовири. Но голямото й богатство са минералните извори. Тук се намират лековитите Беденски бани с ниско минерализирана вода с температура 74-76 градуса, подходяща за външно балнеолечение. Самия град Девин има голям извор с мека минерална вода с отлични трапезни свойства, а в село Михалково е уникалното находище с естествено газирана лековита вода, подходяща за лечение на хора с сърдечно-съдови заболявания. С бутилираната минерална и трапезна вода Девин е известен на милиони хора в България и чужбина. Естествено, газираната вода на Михалково също се бутилира и е известна на пазара с лечебните си качества. Настанителната база на град Девин включва както луксозни спа-хотели, така и къщи за гости и семейни хотели. Вилно селище, бунгала, хижи и самостоятелни стаи за гости допълват палитрата на настанителната база. Всички те се отличават със своя стил и удобство. На територията на община Девин се намират забележителностите Триградско ждрело, пещерата Дяволското гърло, Харамийската пещера, в която се предлага екстремно влизане с обучени водачи спелеолози, защитената местност поречие на река Девинска, водопадът Самодивското пръскало.
Природна забележителност слонът, свлачищните Чаирски езера и местността Вълчи камък, от която се открива великолепна гледка към околните върхове на Родопите и към планините Рила и Пирин. Музейната сбирка на град Девин съхранява движимото материално-културно наследство на общината, а в читалищата се опазват традициите и фолклора. Любопитни за туристите са още Музеят на мечката и възможностите за наблюдение на диви животни. В Триградското ждрело е изградена пътека тип Вия Ферата с площадка за наблюдение на птици, а близо до Девин специално укритие за наблюдение на мечки и други горски обитатели. В община Девин са отлично развити различни видове туризъм – балнеоложки и спа, ловен и риболовен, приключенски, селски, еко и културен. В обхвата на община Доспат попадат едноименния град и 7 села. Територията на общината е оградена от красиви ридове. Величествените гори и изключително чистият планински въздух, красивият ландшафт, биоразнообразието и мекия климат са отлични предпоставки за успешното развитие на селски, еко и риболовен туризъм. Модерният туристически информационен център предоставя полезна информация на туристите. В него се организират изложби, срещи и други събития. Настанителната база на община Доспат се намира основно в града, но интересни обекти за посещение има на цялата й територия. Сред тях се открояват защитената местност Караджа дере, в която се опазват местообитания на редки растителни и животински видове. Най-високият връх в региона – връх Виденица, Гьостепе. Скалното образование Скалето, използвано като древно светилище, каменните мостове край селата Змейница, Любча и Црънча и други. През град Доспат и селата Змейница, Борино и Беден минава европейския велосипеден маршрут Пътят на желязната завеса. Жадни в община Доспат няма да останете. Доспатските майстори чешмари са прочути в цялата страна. Построили са множество чешми за спомен на обичаните им близки и за полза на пътника, който ще поспре покрай тях за почивка. Един от най-важните туристически ресурси на общината е язовир Доспат, който е построен на 1200 метра надморска височина и е един от най-високо разположените язовири в България. Водите му са отлична база за развитие на водни спортове и риболов. Бреговете на язовира са подходящи и за лагеруване на палатки. Великолепните изгреви и залези, неповторими аромат на Борова гора, обширните поляни, даващи чувство за волност и свобода, пленяват сърцата на туристите. Доспат е съзерцанието на рибаря, безгрижието на детето и духът на Родопа планина.
Празниците, фестивалите и множеството културни и спортни събития, организирани в регион Западни Родопи, обогатяват местния живот, както и преживяванията и спомените на туристите. Помнят се песните и танците, пазят се обичаите и традициите. Елате в Западни Родопи, заредете се с енергия, вземите на Орфей.